кой дали си заслужава. Измислени хора се представят за елит. Всичките са преживели мозъчен фалит. Говорят на дото и са правят на тежки папанари, облечени в махови дрешки. Живеят без грехи и без притеснения, правят нещата с леки движения. Нека ехото на планината разпилее и до най-забутаното кътче на България. Нашето обединено стига! Стига! Стига цианит! Стига арсен! Стига отравени пачви! Ние ще направиме 4 основни искания. Не за нас. Тези, които не се страхуваха сега да застанат тук на площада и да ви кажат истината. А за вас. Да бъде преразгледан приватизационният договор, с който от обивните предприятия са продадени на привилегировани лица, като Лъчезар Цацарков. Не викате нещо в негова полза. В случай, че има нарушения по тези договори и неизпълнени от страна на новия собственик ангажименти за опазване на околната среда и изграждане на пречиствателни съоръжения, те да бъдат отменени и държавата да си върне собствеността върху заводите. Сирената, колкото и да вие не можете да спрете интернет, така че стотици хиляди ще ги прочетат. Второ, да бъдат преразгледани концесионните договори за добив на руди и полезни изкопаеми,
които в момента фирмите на Цуцарков плащат големи суми. Смешни суми. Държавата да обяви нова концесия, като се гарантират интересите на суверена на Република България, народът. И вие за тонази лента също сте част от народа. Време е да се събудите. Срещу народа си ли викате уу? Не разбрах. Да бъде извършена подробна проверка на действията на различните държавни институции, които през годините е трябвало да извършат след приватизационния контрол по тези сделки. Ако и там бъдат открити нарушения и възникнат съмнения за корупция, виновните да бъдат открити и наказани. Уважаеми дами и господа, по-горе прочетените искания ще бъдат внесени още през първия работен ден на следващата седмица от президента до всички регионални звена по веригата. Дами и господа, преди една седмица аз се завърнах от Брюксел, защитавайки пред Европарламента интересите на българските майки и деца. Едва ли мога да бъда нарекана българската Ерин Брокович, но ви обещавам, че ако трябва, още един път ще извървя дългия път до Европарламента и до предработната група на Крим, където да защитя интересите на подземните богатства, които са изключителна собственост на държавата, както и екологичния геноцид, на който са подложени панагюрчани. Благодаря ви! Един велик водач на един велик народ е казал: първо ще ви отрекат, после ще ви дебнат, но накрая ще ви последват. Нас ли искате да последвате? Или тези, които в Кърджали страдат от ОЦК Кърджали също като вас? Ние ще дойдем отново тук и сме убедени, че следващия път от нашата страна ще има тези, които сега стоят срещу нас. Няма да ви кажем с Богом, не казвайте никога. Ще ви кажем до следващия път, до нови срещи. Но преди това искам да благодаря на всички тези полицаи, които часове наред мръзнат, за да осигурят безопасността на обществения ред. Благодарим ви!